3 месеца имаш пере и не ти плаща, това е. Привет, здравейте сънародници. Благодаря за коментара. Да започнем от там. Срока е до 3 месеца имаш пере. Които сега попадат на това видео, тук си обясняваме, става въпрос за Aufhebungsvertrag, което означава прекратяване на трудов договор по взаимно съгласие. Говорим за Германия и говорим за безсрочен трудов договор на работниците, които работят в Германия, осигуряват се в Германия и по немското законодателство. Само да вметна. Това не е правна консултация, просто ви излагам фактите и ви обяснявам термините. Работодателят може да ви изплати обезщетение, изчислява 0,5 от годишната брутна заплата по годините стаж във фирмата. По-нататъчните последици за вас са: оставате без работа, повечето от вас живеят на квартира в Германия. Шансът да останете без квартира е много голям, като не може да плащате на време. Сите работа и имате споразумение за прекратяване по взаимно съгласие, нямате препоръки, трудно ще ви вземат на работа. Да, търсенето в Германия на работници е голямо. За още полезни видеа цъкнете на плюсчето и споделете.